Ако знаеш как правилно да инвестираш в недвижими имоти, няма как да загубиш пари. Държа в ръцете си една от най-продаваните книги за инвестиране в недвижими имоти, която е помогнала на много хора по света да станат финансово независими. Статистически, над 70% от хората, които закупят имот с цел печалба, са на загуба. Причината е, че те го правят без знания и стратегия, която да използват. В днешното видео ще научиш защо е важно да знаеш стратегията БРРРР и защо това е една от най-добрите стратегии за инвестиране в недвижими имоти, използвана от топ инвеститори в целия свят. Дейвид Грин е бивш полицай и инвеститор в недвижими имоти с повече от 9 години опит. Той е купил, реновирал и управлявал над 50 еднофамилни имота. Притежавал е акции в 3 големи многофамилни жилищни комплекса. Национално признат авторитет в областта на недвижимите имоти, той е помощник домакин на подкаста Bigger Pockets и автор на 2 книги, които са бестселър в бизнеса. Написана от опитен инвеститор в недвижими имоти, тази книга предлага изчерпателно ръководство, което практически надхвърля типичните съвети, открити в самия жанр. Още в началото на самата книга опитът на автора блести, предоставяйки на читателите ясна карта за изграждане на богатство чрез инвестиране в недвижими имоти. Всеки етап от процеса е ясно обяснен от първоначалната покупка и обновяване на имота до решаващите стъпки за наемане и рефинансиране. Това, което отличава тази книга, е нейният практически подход, който е основан на примери от реалния свят и практически прозрения. Въпреки че се занимава на пръв поглед с сложни финансови концепции, авторът успява да предаде информация по начин, който е лесно разбираем за начинаещи, като същевременно предлага ценни прозрения за опитни инвеститори. Авторът подчертава значението на усърдието, търпението и адаптивността, черти, които са неизменни части за справяне с всякакви предизвикателства в живота на хората, които са истински предприемачи и инвеститори в недвижими имоти. В обобщение, купи, реновирай, отдай под наем, рефинансирай и повтори е незаменим ресурс за всеки, който се стреми да постигне финансова свобода чрез недвижими имоти. В обобщение, купи, реновирай, отдай под наем, рефинансирай и повтори стои като царица в жанра, посочвайки пътя към финансова независимост чрез стратегически инвестиции в имоти, независимо дали си начинаещ инвеститор, който иска да започне, или опитен професионалист в областта на инвестициите в недвижими имоти, който се стреми да усъвършенства стратегията си. Тази книга предлага богатство от знания, които ще помогнат на всеки един да има стабилно устойчиво портфолио от недвижими имоти. Препоръчвам всеки, който е готов да се впусне в пътуването към богатството чрез инвестиции в имоти, да закупи и прочете тази книга. Ако желаеш да закупиш книгата, можеш да направиш това от първия линк в описанието на видеото. И не забравяй да удариш един палец нагоре и да се абонираш за канала, за да получаваш известия и за следващи видеа и да гледаш подкаста с Христо Дамянов за недвижими имоти. Благодаря!